Сега трябва да ставим да ферментира. Нека да идва това тук. Там. Muito dobro, essa chama мачта сега. Айде, давайте ми преко. Treba светинче да видите. Да. Трябва истовременно от едното ти стасе, едното трябва да стасите. Па dobro, не го ставам още. Чекам малко. Готова съм аз. Дайте тинче малко, момички. Чекай да се напиша. Да се напиша. Базенето всеко ден, него па не иде и ви. Добре, ако не е тъж. После аз да видим двойка ви за Айде. Сега трябва. Айде, двойки до седми. Чой, тук ли да остане сега? По две? По две аз не съм. По две. Еден ответ, Виж как го връча. Моето това я го. Оната не е Да. Ай, са ви да ти не? Да, дайте на направо. Божичка. Да, не направо. Има друго, има и за има друго. Ама има това. Айде. едното от тази страна, едното от другата. Добре. Отпрega не се по-нагоре. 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 Сега поставяме да ферментира. Температурата трябва да биде от 25 до 30 степени. Колко е в момента? В момента е 29. Добро. Сними ги доле малко, сними ги как. Да.